Yeah, you can be the greatest, you can be the best. You can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock. You can move a mountain, you can break rocks. Така, здравейте приятели на Power Gaming BG, аз съм Девилк и това днес е така една нова поредица, която почвам. Тя ще е малка, затова така накратко ще обясня какво е. Ще качвам клипчета на игри от мини-клип. В смисъл, нали, всеки епизод различна игра. Ще ви дам така идейки, нали, за игри, за когато някакво правите, нали, си играе нещо, така някоя торент игра и затова да влезете в мини-клипа и малко да загубите време. Днес съм избрал една така доста хубава игра, наречена 8 полубол. Тази игра представлява билярд, която е така доста интересна. Най-интересната игра, която съм играл, нали, за компютър, и то е билярд. Така че ще ви я покажа в този епизод. Така, ето какво представлява играта. Това е тя. Казва се 8 пул. Защото ще дам линк. Аз съм 8 левел. Спечелил съм 2475 парички, както съм в България. Имам сега 775. И така че мисля да покажа, нали, в една проста игра Downtown London Pub. Чакаме да ни избера опонент. Това. Еднакъв си Хани. Не знам защо. Така, спряхме това. И той ще разбива. Ако не знаете какво е, удря топката, тя се удря в другите. И нещо не вкара. Така. Явно ние сме с тези топки, не знам как се казват. Великолепен. Спри. Така. Великолепен удар. Така. Това е... Добре. Вкарахме две топки. Епизодите няма са дълги, те ще са по 3-4 минутки. Не знам, всъщност колкото станат, но няма да са от порядъка на 10-15 минути. Ще ги качвам, когато имам свободно време. И така, това е моята маса. Аз така съм си я закупил. Мисля, че струва 700 парички е тая маса. И ето тази щека. Много хубава, много ми харесва. Направо да изядеш близките. На него му става 4, на мене 5 топки, така че... Да, то така не може да я вкара. Ха-ха-ха. Еми ето, че нашия приятел загуби, тъй като вкара черната топка. Да, нашия приятел е от Египет. Игра още една игра и видеото ще приключи. Да, вкарахме една топка. Тя е Страйп. Страйп се казаха, да. Продължаваме да вкарваме. Да, ето Страйп са. Хоп. Сега. Вкарахме една от нашите пак и една от тях, една от неговите. Силен удар. Стигни. Да, вкарахме една от неговите, просто великолепно. Но той вкара бялата топка. Драги.
Дами и господа. Остава ни само това зелената. О! Това не беше ли добре, а? Така. Не успяхме да вкараме тази. Сега трябва да вкараме само черната. Това е така... За някой може да е скучно, за някой може да е интересно. За мен това е хубава игра. Има тук едни такива древосъци с картежници, къде се пуцат. Яки игри като цяло има. Така че... Него му остават 3 топки. Не успя да вкара и сега ще се наложи аз да вкарам тази черна тук. Не, няма начин да не вкарам. Сорка пич. И така. Това беше последния... Това беше първият епизод от нашата поредица. Mini Clip Games. Днешния избор беше 8-Pool, мисля, че така ска играта, by Miniclip, така че много интересна игра, освен такива сингъл матчове има в Сидни, смисъл после се отключват като дигате левел, естествено, тук има в Москва различни такова, има и турнири, ето ги тях, който иска, ако някой нали иска, ще направя турнир, в смисъл ще изигра един турнир, ще запиша, то е няколко такива матча и така. Благодаря, че гледахте. Това беше от мен. Нямам се и ви харесал. Моля, харесайте. Абонирайте се за страницата. Всичко както му е реда. Бай-бай.